място, където един срещу друг застанаха отборите на Волов 19-29 и Стан. Много известни футболисти по трибуните: Валери Михайлов, Васко Василев, който изигра своя матч, Филип Крумов, наставника на юношите младша възраст и на Локомотив Каспичан. А това е Димитър Евтимов, който заедно с баща си Иван Евтимов, Лисика, както го знаят приятелите на футбола. Митко сега е в английския Нотингъм Форест, двукратен европейски клубен шампион с известна контузия, но вие ще имате възможност да видите голямо интервю с него в следващото предаване. А ръководещ на тази среща е некой да е най-добрият български съдия за миналата година: Станислав Тодоров, по-етно Мартин Димитров и Юрий Йонков. Делегат на срещата Румен Вичков. Отборът на Волов 19-29 в жълто-черно. Стан. Много футболисти събраха в Стан. И първи картон в ръката на Станислав Тодоров, той е за Денис Кадир. И той играе есента за отбора на Шумен 2010, заедно с Максим Недев, който също е в отбора на Волов. Много познати имена. И по-млади футболисти, и по-големички. Но в футбол при всички положения имаше. Борис Марков опита центриране. То беше пресечено. Сега борба за високата топка пред вратата на Георги Герчев. Крайна сметка централните бранители на Волов, Атанас Антонов и Борислав Борисов, са много опитни и рядко допускат грешки. Божидар Илиев, един халф, много креативен, и той игра през есента за отбора на Шумен 2010. Той беше, както се казва, двигателят, плеймейкърът на жълточерните, и нов картон в ръката на Станислав Тодоров. Денис Кадир опита това успоредно подаване, нямаше кой да я засече. Много организирани бяха действията на Стан. Независимо от това, че футболистите на Волов имаха инициативата. И пак картон. Няма как да прави компромис с правилата Станислав Тодоров. А преди малко видяхме едно изпълнение на Максим Недев, който оставен само на далечната града би с глава. Неточно. Сега Божидар Илиев опита сила и нацели на пресната града. Точно той изпълни прекия свободен удар. Топката беше отбита. Задържа се нулевото равенство. Отново Божидар Илиев. Ударът му не затрудни вратаря Симеон Симеонов. Виждате и пълната трибуна. Дай Боже повече срещи с толкова зрители. Почивка за двата отбора. Нулево равенство. Станислав Тодоров честно прави, че се съгласи да ръководи този матч, след като свири срещи от груповата фаза на Лига Европа. Но той не забравя откъде е тръгнал, разбира се. Точно този стадион като футболист. От тези областни групи като съдия. Футболистът с номер 11, когато виждаме да се бори за топката, е Стойко Стойков, и той с много мачове и с един знаменит гол срещу Столичния Левски на времето. Хубаво изпълнение от воле, но не точно. Мартин Колев стреля. Борислав Борисов. Обърнете внимание на това нарушение. То е за Живко Пенков.
Съгласи се с картона, който му показа Станислав Тодоров, но като че мигом забрави за него, защото точно в този момент извърши второ нарушение и виждате какво става. Втори жълт и съответно червен картон. Ние ще имаме коментар от Станислав Тодоров за това какво свири в тази среща, защото можеше да си го позволи, за разлика от мачовете в нашия професионален футбол, където съдиите няма право да дават изявления след края на двубоите. Той говори пред нашата камера и чуете неговите обяснения за това как е свирил, защо е свирил, какво е свирил. Сега картон за симулация и пак недоволство. Красимир Кръстев, капитанът на Стан, беше човекът, който най-много репликираше Станислав Тодоров. Арбитърът го остави да приказва. Не беше прекалено строг към него. Сега Павлин Александров извърши това нарушение в атака. За това нарушение на Денис Кадир имаше доста протести и от страна на хора на скамейката. Станислав Тодоров забеляза какво става и чу, може би, какво говорят и започна една серия от червени картони. Първият беше за Йордан Милянов с номер 9 от резервите на Стан. След малко и още един футболист, този с номер 15, който така и не се появи на терена. Той беше изгонен от пейката, това е Цветан Иванов. Станислав Тодоров отново отива там. В отбора на Стан се намериха хора, които да вложат пари и бяха привлечени качествени футболисти. Хубаво нещо амбициите. Дай Боже повече такива футболни центрове и в окръга, в областта. Поред не, който трябва да седне при зрителите на трибуната от резервната скамейка на Стан. Но матчът, както се казва, се беше завързал. Резултатът все още беше 0-0. Хубаво изпълнение на влезе като резерва Асен Дочев. И той е една от големите надежди на времето на шуменския футбол. Между другото в състава на Волов 19-29 игра и Милен Пенчев през първото полувреме. Футболист стигнал до Левски, заедно с своя колега от тогавашния голям отбор на Шумен, Радостин Русев. Малко напрежение пред Георги Гечев. Максим Недев играе като нападател. Последните години го виждахме като десен защитник в формациите на Раднево, на Светкавица. Сега добре насочи топката, но тя беше спасена с вещина. Сега тук и малко акробатични изяви на Симеон Симеонов, вратаря на Стан. И в тази минута се случва нещо хубаво за отбора на Волов 19-29. Чудесен пас на Стойко Стойков и Максим Недев с диагонален удар открива резултата. Това се случва в 73-та минута. Още веднъж много хубав пас между двама бранители, който изведе Максим на чудесна позиция и той не сгреши. Хубав отсечен удар. Близкия ъгъл. Трудно се играе с човек по-малко и това го знаят всички, които са били на терена.
независимо от това дали като професионалисти, дали като обикновени любители на играта. Малко куриозна ситуация, двама от футболистите на Стан се сблъскаха. Това центриране на Божидар Илиев беше засечено на далечната града от Стойко Стойков и резултатът е 2-0. 82 минута, всичко в този матч вече беше решено. И така, първо място за футболистите от Шумен, от Волов 19-29. Тъй като времето ни изтече, не можем да довършим всичко това, което засегна от